днескашното видео ще представим малко фланшови връзки, какво представляват, как се съединяват спирателни кранове, какво е пожарен хидрант и още няколко интересни неща. Ето какво представляват. Пожарен хидрант, пета за пожарния хидрант, фланшова връзка, спирателен кран, необходимите за свръзка гарнитури, фланшов адаптор, глух фланец и шиш за спирателен кран с предпазно охранително гърне. След малко ще покажем и как се свързват тези неща. Останете във видеото. Разбира се, преди да покажем как се правят на монтажа, трябва да направим малко подготовка, а именно трябва да сложим един поборен фланец към фланшов накрайник. И ето как се получава това нещо. Отново на машината за челно заваряване. Показвам. Ето го свободният фланец. Ето я тръбата. Ето го фланшовият накрайник. Сега тук ще направим заварка, както показахме в предните видеа. И ще осъществим възможността тази част да бъде свързана посредством свободен фланец към съответно спирателен кран или друг тип фланшово съединение. Операциите са познати добре. Почистваме с спирт машината, която трябва да загрее до необходимите 220 градуса за получаване на челна заварка. Ето колегата почиства в момента, след което вече е изфразовано. Слагаме топлият елемент, правиме заварката и съответно показваме как ще присъединим такава тръба с, да речем, спирателният кран. Ето вече сваляме заварката. Да видите как се получава парчето. Заварено вече с свободния фланец. Чрез който ще направим връзката. Хайде на един кран директно да го монтираме. Това е стандартен кран с гумен клин като затвор. Само да покажа преди да направиш връзката. Ето това е гумения затвор, който притваря посредством ето това нещо и шиша. В момента го въртя. Виждате как крана се отваря. Съответно, като го отворим на максимално положение или го затваряме. Тези кранове всъщност работят само на отворено или на затворено положение. А ВИК-тата често ги оставят да работят притворени, което е много сериозна грешка. Сега ще вържем посредством парчето фланшовото. Както казахме, посредством фланеца и спирателния кран, който също е фланшов. Тези болтове, които колегата в момента монтира. Дай покажем само един болт. Стандартен. Той е 16 на 80 ли? Не на 70, мисля, че е като дължина. 80, да. И задължително ни трябва едно гумено уплътнение, което се слага ето тук. Между берта, фланшовия накрайник, т.е. ето това е гуменото уплътнение, което приляга към фланците на спирателния кран, за да направим водоплътна връзката. Мисля, че на камерата в момента се вижда перфектно. Затягаме 8-те болта. Слагат се издължително и шайби. Ето ги шайбите. И така, стегнат спирателния кран с парчето тръба. Получаваме връзката между полиетилен и спирателен кран. Идентична е, когато се вързват всякакви фланшови съединения посредством берт на пластмаса. Всъщност връзката, която уплътнява и дава водоплътност, както казахме, се получава благодарение на ето тези уплътнителни гарнитури, които се слагат ето така. А от другата страна стягаме в момента болтовете на фланшовия накрайник и получаваме една стабилна връзка, която ще кара с години. Ако това нещо го няма или е сложено неправилно, т.е. ето така примерно нагоре,
и тук гумата е прещипана или е изкривена, ето така, бъдете сигурни, че това нещо ще тече. Без такъв уплътнител няма как да се направи водоплътна връзка. И ето какво представлява всъщност вързаният полиетиленов фланшов накранник с тръба и един спирателен кран. Я дайте само го свалим тук долу. Ето това ни представлява монтирано в земята, спирателен кран и тръба. Нагоре се слага един шиш. Ето колегата сега ще даде шиша. Има едни малки шплентове ги наричаме, които след като се монтира шиша се слагат в тази дупка, за да се направи така, че този шиш да няма как да излезе. Не го завъртай в момента, ще го ползваме, после няма смисъл. И тук отгоре е механизма, който посредством един ключ въртим. Я дай да го завъртим малко е това нещо, да покажем на камерата, че се завърта надолу. Ето всъщност, ще се вижда как надолу се вдига се всъщност. Я го свали сега надолу. Ето сега гуменият клин слиза надолу. И така можем да спираме водата. Накратко това е за спирателните кранове. Сега ще преминем към пожарните хидранти.